Здравейте на всички! Днес ще разгледаме рулетка с лазерен далекомер Erlen Rich Riel SLR 540. Това е универсален уред, предназначен за извършване на строителни, ремонтно-довършителни и монтажни работи с различен профил и сложност. В този модел са комбинирани лазерна рулетка и класическа измервателна лента от метал. Всичко необходимо за прецизни измервания на разстояния и размери на дългомерни строителни материали. За удобство на потребителя е предвиден избор на мерни единици, като има възможност и за запазване на резултатите в паметта на уреда. Както можем да забележим, тя е опакована в много красива кутия с приятно качество на картона. Нека най-накрая отворим кутията и да видим какво има вътре. В елегантната кутия се намират самата висококачествена рулетка, както и една прецизна отвертка и подробна международна гаранция, която осигурява спокойствие на потребителя. Тази рулетка има доста ярък дизайн и не реже ръцете при навиване. Червеният лазер, с който е оборудвана рулетката Erlen Rich Riel SLR 540, работи на разстояние до 40 метра и поддържа режим на непрекъснато сканиране. Що се отнася до 5-метровата измервателна лента, тя е двустранна, самоблокираща се, изработена от стомана и е снабдена с магнитен накрайник. Компактният корпус на лазерната рулетка е изработен от устойчив на повреди ABS пластмаса и е с гумено покритие. Устройството работи с две батерии тип PA. С тях уредът може да направи до 5000 измервания. Нека най-накрая изпробваме уреда. Натиснете и задръжте бутона за 3 секунди, за да включите или изключите устройството. Насочете внимателно лъча към желаната цел и след това натиснете бутона, за да извършите точното измерване. Измерването започва от задния край на корпуса на уреда. За да разберете разстоянието от предния край на уреда, извадете 84 мм, т.е. дължината на самото устройство. Натиснете и задръжте също червения бутон за 3 секунди, за да превключите мерните единици. В този уред има 3 мерни единици – метри, футове и инчове. Искам да добавя, че уредът е лек и се побира в дланта. Корпусът е здрав и създава усещане за надежност. Уредът изглежда красиво и скъпо. Бих искал да отбележа, че тази рулетка има 5-годишна гаранция срещу фабрични дефекти, което е много приятно. Това е всичко от мен. Благодаря на всички за гледането и до нови срещи!